Че са готови за импровизация. Радвам се, че мога да се запозная с интересни хора, които работят в различни направления. И мисля, че това, което сте направили във Варна е за поощрение. Това, което чух и което виждам в момента, което става, ми дава една сила, че действително хората, които са талантливи, могат по всякакъв начин да се изявяват. Било в музиката, в изобразителното изкуство, в поезията, в фотографията. Но мисля, че всяко нещо, което се прави с душа и сърце, е изкуство. Така че във всяка област човек, ако го прави, той прави изкуство. Таня, която, така да се каже, не е скъсала с българската нишка, въпреки че живее толкова време в Испания, мисля, че показва нещо, което е много силно. Никога да не изкъсваме с това, което е тук, но да пътуваме, за да може да виждаме какво има наоколо около нас. Защото всъщност човек разбира кой е той, когато може да се огледа навсякъде и да прецени действително дали това е той. Радвам се, че точно тук съм в състояние, защото тя е един автор, който изживява нещата, които прави. И мога да кажа, че те са така едно лично преживяване, което по някакъв начин тя дава на хората, за да може да разберат най-важното. Че те са личности и че те са свободни личности. Тя в своите неща таксува точно това свободата. А аз, когато рисувам, за мен това най-важно. Мисля, че човек, когато застане Бола Господ статива или на което и да е място, той тогава всъщност може да покаже кой е. Всичко друго е нагласено.